Хора, аз съм Йордан Бачев, при мен сега е Тонката. Да. Ще снимам една бимбозла чалендж. Не искам да гледам. Какво става, хора? Аз съм Тони, с мен е Дани и ще снимаме на Бин Бозъл. Да. Те същото. Да, чакай, ето тук е моята камера. Опс, да. Ние снимаме сега два. Да, Първо, тук от долу е телефон. неговия. После Но отгоре. горе ми е камерата на компютъра. Какво започваме? Хора, не знам как сте изтърпим това, защото аз дори пробвах и ми се падна трева и ми беше хипер. Лимони трева искам пак първо. Не искам трева, гадно. Аре синьото, там може да се Твоя падне си. паста за зъби или... Не. Моля те. Искам синьото. Не, аре лимон първо. Не, ние вече го пробвахме. Друго това. какво? Не, аз не искам синьото, друго дай. Искам синьото. Не. Синьо. Не. После ти се кажеш нещо. Друго какво има? Първо синьото, айди. Не. Искам синьото. То какво е? Паса за зъби или боровини. И двете ги мразя. И аз мразя трева, защото е... Ама не съм Умреш сигурна трева, дали тя беше колко? лимон или трева. Беше нещо Паса за сладко. зъби. Сериозно? Как позна? Айде. Паста! И какво е гадното на пастата? Боровинка. Паста. Дай ще аз. Искам зеленото. Ама другото зелено. Не повръщането, искам пак това. Ама искам това. Не саре, бе! Ама само хубави. Айде друго. Пак Тути фрути или миризливи чорапи. това няма да е толкова гадно, колкото това. Той има дъх само, нали? Тути? Това ли е? Да. Надявам се на тути фрути, защото аз съм много гнослив. Миризливи чорапи. Не се знае, то мериш там. То всичките си меришат. И Сигурен ли моите... си, че са това? Това съм. Чакайте, аз ще пия на малко вода. Тути фрути. Сега съм аз. Да, но не е миризливи чорапи. Не. Добре. Не мога. Като гледам тук как съм. Не. Просто ще го връщам, защото не ми ще яде. Иначе яко. Мой вкус. Това. На кой има вкус? Леко гадно е. Моето беше сладичко пак. Ма то миризливите чорапи. В началото аз помислих, че са тути фрути. Не, моето си беше продължително. В началото бяха сладки, само че после това. Дай сега да видим какво ми. Това не е силно дали ще продължи много дълго. Арчерното. Чакай само хора си сипа вода. Или кучешка храна. Или кучешка храна. Добре. Айде, сега кучешка храна. Джебното не е май Що? кучешка храна. Не, кучешка храна или пудинг. Това... Ма това май е скункс или пудинг, да, бе. Скункс ли? Оригнах се. Я карай бяло. Искаш ли Бялото какво е? Или кокос, или бебешки кърпички. Това е як, бебешките кърпички са вкусни. Ял съм. То пък изля всички. Не, взимай ги едно бело. Тук има някакви бяло с жълто, които... Я? Тя държи всичко да се казва. Какво беше първото? Бебешки кърпички или кокос. Кокос. Не, чак. Бебешка кърпичка. Ама са хубави. Имат сладък вкус. Бебешки кърпички. Хубави са. Освежително е, ама. Дай пак. Харесва ми. Не ми харесва. Тук сме.
Мен помаке. Аре, бе! Аз ще изяма едно без него. Пак кърпички. Той се повърна. Но всяки. Ето пак. Повърна ли? Ти си ядеш. Не съм повърнаща, брат, ти по-гълно. Аз Аз не искам тази чашка, тя смърди на... ми дръпни си просто. Ето, вземи бял, много яки са тига. Да, бе, мен да ме кеф. Не ме кеф. Аз харесвам само. Теретото ми бе бял преди, докато ти беше... Ням. Хора, главно той ще яде. Защото много съм мислив. Бебешки гърбички, ез бе! На 3 пъти. Много всяки. Прави нещо по-гадно, сега само хубави правим. Ама аз тя... Аре, пудинг! Главно той ще експериментира. Пудинг или... Той ще експериментира, защото аз... За малко повърна от бебешките кърпички само. Ма те са яки! Ама това, аз като плюя, виж на какво ми смърди. Не ми го дай. Това смърти на много. Знам, но мен ми харесват бебешките. Пак ми е гадно на гърлото. Моето не смърди чак толкова гадно. Но пак си смърди. Да. Ама твоето, ти не си ял крака. Ей. Абе, чакай, сега си кажа. Абе, да си пак. Абе, Абе, това прибери. какво фиал толкова? Абе, яш. Да видим. Ух, Кучешка! оцели чашката. Взимай нещо друго. Кучешка. Вземи си ти, бе, аз няма се едно да се тъпча. Хиперган, това съм мислив. Ме бати. Давай друго, обаче не е с повръщането, не искам. Искам някакво друго. Искам бяло. Айде. Ама тъс какво беше? А, бяло на точки? Я го пробвай. Абе, какво такова? Нещо гадно. Какво беше? Не, сега като го изпрух, Да, Изглежда главно това вкусно, видео се ама. участва. не знам какво беше това. А, развалено яйце. Че вкус. Накрая... А, да. Много стана гадно. Да, бе, това Става гадно. след като ги изплюеш става много гадно. Аз именно заради това. Да я за малко повърна само като ги подуших. Брат, не искате да знаете колко гадно смърди котийката. Дай друго. Бери си нещо. Какво е това? Бахме. Не, това искам. Но това па на точките. Аз сам като се доближа там смърди тази чашка я махна тук. Това мам бебешки кърпички или такова? Или кокос. Да. Ох, Бебешка кърпичка! ти харесва. Много всяки. Те са някакви гадни сладки. Хем пък ме кефът. Та ще купа си ги ям. Али така. Сега те ще бебешки. То май това е същото като мокри кърпички. Имат вкус на мокри. Ама Да ти дам ли мокри кърпички? Ти откъде знаеш какъв е вкуса на мокрите кърпички? то се усеща. Този. Дай го на горната камера и те да. Ох, се тая. Само да не е пак развалено яйце, защото не мога да видя какъв е цвета. А, има жълто, значи не. Я проя това. Чак, какво е? Не знам. А, не знам тук. Е това. Оранжевото с червено. А това е повърнато. Ще пробвам пак кучешка храна. Истината. Пудинг. Хитър това, аз да го бях изял. Негодно.
Пояко е от предишното смърдеше, имаше гаден дъх. Това е яко. Въпреки, че пак не е кой знае какво. Данката тук е дегустатор. Беличко. Това май има жълто. Хубава. Да, хубава. Не лошо. Тук не ти с масло. Да, точно. Да. Ене пак. Тук съм изпия вода. Защото съм много гнослив път. Какво? Дай нещо. Bean Bottle Challenge. Само да ми поправи. Аз съм в началото малко. Страх, бе. Може ти се падне праскова. С ти е повръщано. Чак. Какво е? Не разбирам. Не разбираш. Не е гадно, обаче странен вкус, не е различно. Значи повръщано. Не е повръщан. Сладко е. Не е повръщан. Праскова. Май да, май. Чакай да има кавкада. Следващото бомбонче. Какво беше оранжевото? Оранжевото или праскова или повръщано. Не, това беше на точките. А чисто оранжевото не го знам. А не, това е праскова или нещо си друго. Това знам. Тут на кутийката пише. Какво е? Гадно, ама не знам какво пак. Ниче не беше лошо. Гадно е. Не беше лошо. Абе, по колко? Има ли още бели? Ти ги изяде. Леко разсип. Има. Това какво е? Бело е. Ти го... тия розовите ги пробвай. Какво има? Не знам или тути фрути или... Там какво беше. Или тия зеленковите. Бебешки кърпички. Ох, сори. Смърди на чорапи. Какво е розовото? Това е розовото? Или чорапи, или тути фрути. Не, не е то.